Селото, мястото на изнурителния полски труд, но и училището, в което изграждаш сила, постоянство и характер, съхраняваш добродетелите си. Бай Хасан от село Птичар със своите 75 години, неуморен труд, жизненост и усмивка е типичният пример. Срещаме го на голяма поляна заедно със своите близки да събират окосеното вече сено. Тук са от 8 часа сутринта, почти обяд е, но спиране няма. Нищо, че денят за тях е започнал в ранни зори. Сутрин хасаваш 5 часа, отиваш да гориш кравите, дориме се с снахата заедно. След той до 8 часа, до 8 часа изкараме животните на лунка, след той тука. Спиране няма. Здрав съм, добре съм, не чувствам нищо. Кад се изморя, спирам ги, 2 часа почивка, пак се пробужа. Има внуци, на които иска да помогне. Трябва да се издържим. Имаме внуци, дето учат на високо София, 7 лек, квартира дава. А трудът той не го плаши. Ама той от начало детските години съм така аз. Сега да ти сваля чорапите, ще видиш, че ногтите му нямат половината. А сега агнета на 6-7 години. Вярваш ли? Боси е. Тогава нямаше и сарвули нямаше. Цял ден боси аз агнат от пася. Разказва, докато събира сеното. Селско място, работа няма. Само ти трябва да мислиш какво да направиш, какво да печелиш. Иначе няма кой да ти помогне друг никой. Без труд? Без труд нищо не става. Не става. Без труд, ако гледаш някой да ти храни, това няма, никога няма да иде. На ръцете? Да. На краката разчиташ? Точно така. И на ахъл си. Доволен е от живота си. На Божия Господ благодарим за всичко. За живота ни, за животните ни, за децата ни, за всичко. Казва с усмивка и продължава да събира сеното с лекота, присъща на младеж.